Здравейте! Добре дошли на постелката! Днес съм подготвила една кратка, но изключително динамична и интензивна пауър йога практика. Това видео е за всеки, който иска да предизвика своята сила, издръжливост и баланс в рамките на няколко минути. Подгответе се да се изпотите, да изгорите малко калории и да заредите тялото си с мощна енергия. Започваме в поза куче, гледащо надолу. Вдишваме дълбоко и издишваме. Използвайте първите секунди, за да се настроите за практиката. Изключете останалата част от света. Всичко, което има значение в този момент, тук сега сте вие. С плавно движение преминаваме напред планк. Издишваме към чатуранга, вдишваме куче, гледащо нагоре. Отваряме гърдите и издишвайки се връщаме обратно в куче, гледащо надолу. Спускаме коленете на земята. Китките са точно под раменете, а коленете под таза. Идва ред на първото предизвикателство. Вдишваме и изпълваме десният крак силно назад. Правим лицева опора без да пускаме крака. За по-напредналите при изправянето избутайте нагоре до трикрако куче. Държим гърба изправен, ако рема максимално стегнат. Движенията са плавни, бавни и напълно осъзнати. Връщаме коленете и правим. Повтаряме няколко пъти. Връщаме коленете и правим 4 контролирани класически лицеви опори. Изпълваме десния крак назад. Сега придаваме динамика. Вдигаме крака рязко нагоре и спускаме настрани, докосвайки лявата част на постелката. Вдигаме обратно и кръстосваме към дясната част. Движението е експлозивно, като ритник, но изцяло контролирано от таза и коремните мускули. Пренасяме тежестта върху лявото коляно и лявата ръка. Обръщаме се в странична позиция. Десният крак е изпънат, дясната ръка сочи към небето. Активно избутваме пода с лявата ръка, не позволявайки на хълбоко да увисва. Тазата е отворена напред. Спускаме леко и ритаме нагоре, като се стремим да докоснем с ръка крака си. Мускулите работят на максимум през цялото време. Задържаме и стабилизираме позицията. Сега свиваме десния крак в коляното и улавяме стъпалото с ръка. Изплуваме назад, за да разтегнем предното бедро и коремните мускули. Това е вариация на поза лък. Дишаме дълбоко и издишаме. Усещаме разтягането на мускулите и приятното усещане от него. Обръщаме се обратно към постелката и избутваме в трикрако куче. Преливаме в планк, бавно прешлен по прешлен. Чатуранга и куче, гледащо нагоре. Връщаме се обратно в куче, гледащо надолу. Дишаме, издишаме и повтаряме същата серия от лявата страна. Спускаме коленете, подравняваме ставите и изпълваме левият крак. Правим лицева опора и преминаваме плавно, силно трикрако куче. Коремът е стегнат, гърбът стабилен. Повтаряме няколко пъти.
силно нагоре. Трикрако куче. Връщаме се за 4 лицеви опори на 2 колене. Дишайте дълбоко през носа и издишвайте през устата. Следва динамичната част. Левия крак рязко нагоре. Докосваме дясната страна на постелката, изхвърляме нагоре и докосваме лявата страна. Движението идва от силата на центъра ви. Силно нагоре и кръстосваме крака настрани. Последно, обръщаме се на дясната ръка и на дясното коляно. Лявата ръка е горе, тазобедрените стави са в една линия. Активно ангажираме страничните коремни мускули. Пускаме и ритъме нагоре, срещайки ръката и крака. Още няколко. Дишайте при разпъване, издишайте при събиране на крака и ръката. Задържаме и свиваме крака зад нас в поза лък. Лавяме глезена и отваряме предната част на тялото в красиво странично разтягане. Връщаме се в центъра, изправяме в трикрако куче. Пускаме долу в планк, чатуранга и отваряме гърдите в куче, гледащо нагоре. Дишаме и с издишване връщаме в куче, гледащо надолу. Успокояваме ритъма на сърцето само за секунда. С лек скок или няколко стъпки се преместваме в предният край на постелката. Изправяме се бавно, прешлен по прешлен нагоре. Ръцете преминават над главата и се прибират пред гърдите. Дишаме. Пускаме бавно в поза стол. Силни ръце нагоре, прибран корем, дълъг гръб. Свиваме лактите в поза кактус, отваряйки гърдите. Връщаме ръцете напред, за да предизвикаме баланса си в момента, в който свиваме ръцете в кактус и повдигаме високо на пръсти. Коленете и бедрата са притиснати едно към друго. Спускаме петите и изпъваме ръцете напред. Движението само от ръцете и от пръстите. Краката са неподвижни. Задържаме и изнасяме десният крак далеч назад в широк разкрач. Левия крак е свит над коляното, точно над глезена. Спускаме ръцете на земята и изпъваме предният крак. Поза пирамида. Стремим се да държим таза затворен. Връщаме ръцете горе, свиваме предното коляно и стъпваме обратно в поза стол. Повтаряме същата комбинация още веднъж с десният крак. Стабилизираме центъра и правим същата серия 2 пъти с левият крак. Напът назад и преливане в пирамида. Когато краката са ни изпънати, трябва
Десният крак да бута назад, а левият да натиска напред, за да се стремим тазобедрените стави да бъдат в една линия. Връщаме в поза стол. От тук отпускаме надолу в релаксиращ дълбок поклон. Преминаваме назад в планк, чатуранга и куче гледащо нагоре, последвано с издишане и куче гледащо надолу. Пренасяме тежестта напред в планк и се завъртаме в страничен планк на дясната страна. С лявата ръка дъпваме нагоре и от тук правим 10 контролирани повдигания на таза нагоре и надолу, използвайки силата на косите коремни мускули. Връщаме се в централен планк за една бърза виняса. Чатуранга, куче гледащо нагоре и обръщаме в куче гледащо надолу. Отново планк и веднага се завъртаме този път на лявата страна. Държим таза високо и повтаряме серията от 10 пулсации. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, последно 10. Усетете силата. За последен път днес планк, чатуранга, куче гледащо нагоре и издишаме в последно куче гледащо надолу. И тук е нашият финал. Останете за момент в позата, дишайте бавно и дълбоко. Успокойте ритъма на сърцето си. Почувствайте чистата силна енергия, която циркулира в тялото ви след тази кратка, но изключително интензивна практика. Вие се справихте страхотно и дадохте най-доброто от себе си. Спуснете коленете и отпуснете таза върху петите в поза дете. Отпуснете челото на постелката. Заредете ума си с позитивни мисли, благодарност към тялото си и спокойствие. Дишайте и издишайте. Усетете тялото си. Усетете как се чувства. Благодаря ви, че практикувахме заедно. Намасте!